Здравейте хора, ние ще играем пак на Mastercraft и направих бичетето на моя приятел. Пишете в коментарите, прилича ли ви? Ей, я се обърни. Обърни се, бе. Така, с това. Той има всички ефекти. Това е дом, има петната му и също... Да, това е дом, както казах. Нека сега да го декорираме. Тук аз бих сложил легло, ама чакай. Без да исках чупих. Ето чупих. Ма не бе. Там ще сложим една малка печка. Супер съм. Без значи съм супер. Е така. Супер. Аз лягам. Нама песце малена. Нама легна. Защото е ден. Добре, така. Нямам команди да се напада нещо. Няма такива. Тази игра няма команди. Сори, ама само в истинската Майнкрафт има и по нас Big Craft, дет тази за нищо и дет не си изпълни всичките сървъри. Ей, може ли да спазиш? Иначе ще дърпам с въдите. И на таблет се пази, че тук не мога да поставя килим. Идвай тука. Толкова ли те мази, че може да спомръднеш? Дай ми бек на таблета. Не казах си лаво. Бе, готино е така. Да, моите цветове. Чакай. Готово. Чао, хора.